Здравейте! Казвам се Михаил Балтов, доктор по икономика, управленски консултант и бивш баскетболист. Искам да разкажа за опита си с мои приятели, собственици на малка производствена фирма за битови мебели. Те разработиха бизнес идеята си и започнаха нейната реализация. В момента искам да ви представя единият от тях, Велизар. С моя партньор решихме, че ще успеем, защото познаваме производството. И двамата сме амбициозни и упорити, но добре се разбираме. Те се сблъскаха с много проблеми, които започнаха да разрешават благодарение на един малък банков кредит. Шанс за тях бе и подкрепата, която получиха от голяма мебелна верига, която още в самото начало ги подсигури с конкретни поръчки. Оборудвахме се, назначихме 3 работници, подготвихме си производствената и счетоводната документация и започнахме. Повече от половин година работата вървеше много добре. Мебелите се търсеха, поръчките нарастваха. Финансовите им отчети бяха оптимистични, докато се появи проблема, който ние наричаме крива на мъртвата долина. Разкажи как се случи това. По това време мебелната верига търсеше точно това, което ние смятахме да предложим на пазара. На базата на първата им поръчка получихме банков овърдрафт, който ни обезпечи с оборотен капитал. От тогава работата непрекъснато нарастваше и едновременно с това нарастваха и потребностите от оборотни средства. Бизнесът реализираше печалба, активите се увеличаваха и ние се чувствахме спокойни, докато един ден получихме съобщение от банката, че отпуснатият овърдрафт е надхвърлен и тя иска незабавното му погасяване. Появи се нещо, с което все още не бяхме се сблъсквали. Бизнесът ни бе на печалба, поръчките се увеличаваха, а се оказа, че нямаме пари, за да изплатим заплатите и социалните осигуровки на 3 си работници. И още по-лошо да върнем парите на банката. За нови работници и допълнително оборудване, както и за лични доходи, изобщо не смеехме да помислим, макар че увеличените поръчки предполагаха точно това. С моя партньор и семействата се събрахме, за да решим какво да правим. Добре, че точно тогава се появи Мишо и нещата се успокоиха. Знаех как да им помогна. Ситуацията, в която бяха попаднали, се случва често не само с новосъздадени, но и с много стабилни фирми. В финансовите среди я наричаме крива на мъртвата долина. Много предприемачи попадат в тази клопка, да не могат да се справят с бързото нарастване на продажбите си. Появява се остър дефицит от ликвидни средства, покриващи поръчките, които бързо растат и всяка нова този дефицит се задълбочава. При фирмата на Велизар картинката беше класическа. Нашият график на поръчките беше направо впечатляващ. Първата ни поръчка бе направена на 1 март с дата на доставката 12 март. Плащането на фактурата обаче бе договорено да се извърши 30 дни по-късно, в средата на април. Бяхме доволни, че на 9 март пристигна втори клиент, който искаше да му изпълним поръчката на 23 март, но неговото плащане щеше да стане в края на април. Скоро след това дойде и третата поръчка. Тегляхме пари по овърдрафта и след това пристигна съобщението от банката. На пръв поглед фирмите с подобен график се чувстват осигурени. Но проблема е в това, че работата е свършена, фактурите са издадени, а плащанията пристигат много по-късно. Да. И това се нарича мъртва долина. Мъртва долина е ситуация, в която ефективността на фирмата расте. И в същото време дефицитът от оборотни средства се задълбочава. Ако не се излезе от долината, може да се стигне до банкрут. Виж как става при вас. Има 3 поръчки, които са се натрупали още преди да е получено плащането от първата. Всяка следваща поръчка увеличава недостига от пари за оборотни средства и фирмата ви изпада в невъзможност да си погаси задълженията към работници и доставчици. Най-лошото е, че излиза на червено по овърдрафта си в банката. Така сте изгубили доверието й и тя е изискала незабавно погасяването му. Мишо ни обясни, че всяка една фирма трябва да контролира паричните си потоци. А това става като внимаваме с клиентите си. Трябва да избираме такива, които дават по-кратък срок за плащанията си. Трябва да се стремим по-скоро да получаваме парите си. Освен това, трябва да лимитираме продажбите на кредит, за да можем да планираме паричните си потоци. Трябва да търсим такива доставчици, които предлагат по-дълъг срок за погасяване на нашите задължения.
Това са основните моменти от цикъла на оборотния капитал, които трябва да знаем. Ако обобщим, трябва да се стремим към по-кратък цикъл, за да може той да се обръща по-бързо и да ангажира по-малко парични средства. Кредиторите ускоряват цикъла, а дебиторите го забавят. Трябва да бъдем много стриктни и пресметливи, когато даваме кредит на нашите клиенти. Те трябва да бъдат доволни, но в същото време ние трябва да сме защитени от прекалено дълги срокове на вземанията си. Ако не можете да постигнете това, трябва да си готов да телефонираш на клиентите си, да им обясниш каква е ситуацията и ако се наложи да им предложиш дисконт за ускорено плащане. Но как ще им обясня, ако имам договор за по-дълъг срок на отложеното плащане? Винаги трябва да търсиш някакво обяснение. Например, че предстои плащане на ДДС, че си в края на отчетен период, като в крайна сметка трябва да се опиташ да получиш допълнително кредит от своя клиент или да се получи едно отсрочено плащане по тази поръчка. В противен случай те трябва да бъдат наясно, че едно забавяне при теб в крайна сметка ще рефлектира с проблеми в техните графици. Не бих могъл да си го позволя. Преди години практиката беше да се работи с материали на клиента, т.е. на ишлеме, или се договаряха някакви авансови плащания. А ако искам да сме конкурентно способни и да печелим, трябва да предлагаме по-дълъг срок на вземанията си. Иначе никой няма да иска да поръчва при нас. За да останеш в бизнеса, трябва да контролираш строго паричния си поток. Друг начин да повлияеш своя полза за съкращаване на търговския цикъл е да работиш добре с кредиторите. Златното правило е: договаряй се индивидуално с всеки доставчик и кредитор. Държ банката си в течение на своите текущи работи. Никой не обича изненадите и спазването на добрите отношения с кредиторите води до постигане на отстъпки от тяхна страна. Разсрочване на плащания, по-дълъг период на издължаване. Когато работиш с кредиторите, договори с тях изгодни условия за плащане. Не превеждай пари предварително, договаряй плащания на части, изчаквай да получиш постъпление преди да погасяваш задължения. Информирай банката си за положението и редовно плащай задълженията си към институциите, данъчна администрация и НОИ. Благодарение на теб постигнахме споразумение за увеличение на овърдрафта от банката. И имахме силни козове при разговорите с доставчиците и клиентите. Не беше трудно. Банката се запозна с графика на поръчките и имаше с какво да се обезпечи. В случай една предишна ваша грешка се оказа от полза. Натрупаните излишни запаси от материали послужиха за обезпечение по новия лимит на овърдрафт. Макар че представените поръчки щяха да бъдат достатъчни като обезпечение пред банката. Помнете се пак, че не е трябвало да замразявате парите си в запаси от материали, които в крайна сметка не са ви необходими за текущите ви поръчки. Прав си. Но нашите очаквания бяха, че стойността на материалите ще се увеличава и ние ще подобрим ефективността си, като спечелим от това. Това май ви излезе солено. Да. Запазването на добра ликвидност е по-важно от общата рентабилност. Ако попаднете в мъртвата долина, излизането оттам е по-скъпо. Няма кой знае какъв смисъл да трупаш запаси, за да обезпечиш бъдещи поръчки. Другият вариант беше да открием срочен депозит в банка и да сложим парите там. Това е по-добрият вариант. Сигурен съм, че очакваната печалба от нарастването на стойността на материалите е по-голяма. Но влагането на пари в банка гарантира по-голяма сигурност, а в същото време винаги може да разполагате с тях. Вашите доставчици са ви винаги под ръка. Купувай само такива материали, които са ви необходими конкретно в производството и поддържай такива запаси, които ние в практиката наричаме гаранционни запаси. Нещата с фирмата бяха наред и ние искахме да натрупаме дълготрайни активи. Избързали сте. Фактически всички компоненти на оборотния цикъл, кредитори, дебитори, труд, материали, готова продукция, влияят върху размера на парите, с които можете да оперирате. Когато с тези пари всичко е наред, тогава може да се оглеждаш за покупка на допълнителни дълготрайни активи и така да подобряваш общата си фирмена рентабилност.
Решаването на проблема с дефицита от оборотни средства, с който фирмата ви се сблъска, като излезе на червено по обрадрафта, увеличи вашите финансови разходи и с това в крайна сметка влоши рентабилността ви. Все пак фирмата може да остане без достатъчно оборотни средства и без да ги е вложила в дългосрочни материални активи. В такъв случай могат да се намерят подизпълнители. Така потребността от оборотни средства се разпределя между вас и тях и така се решаваш краткосрочните парични проблеми. Опитът от този казус изигра голяма роля в нашето фирмено управление. Стана ясно, че се нуждаем от ефективни процедури за контрол на паричните потоци. Разбрахме, че планирането на паричните потоци е важно и е елемент от дългосрочното контролиране на годишни и 3-годишни финансови прогнозни документи, отчети за приходите и разходите, баланси и парични потоци. Уверихме се също така, че навременната консултантска помощ може да реши много проблеми в бизнеса, както в началната му фаза, така и когато вече си станала разрастваща се и стабилна фирма. Нека сега да резюмираме твоя казус. Първо, печалбата не е пари. Може да имате печалба и в същото време да нямате пари в наличност. Второ, внимавайте с мъртвата долина. Когато стартирате или разширявате своя бизнес, може да ви потребват далеч повече пари, отколкото очаквате или имате в наличност. Необходимо е време за продажба на продукцията и събиране на вземанията. С други думи, трябва да управлявате добре оборотния си капитал. Трето, може да ускорите събирането на вземанията си като избирате клиентите си внимателно, спазвате лимити за кредитиране на клиентите си, предприемате мерки за ускоряване на плащанията. Четвърто, работете с кредиторите си внимателно. Ако се договаряте с тях, спазвайте договорките. Помнете, че трябва да имате добри условия за плащане, да можете частично да плащате при големи поръчки, да не плащате предсрочно на кредиторите си, да информирате за всичко банката си, да си плащате данъците редовно. Пето, можете да минимизирате запасите си, като купувате това, от което се нуждаете в момента, купувате в началото на месеца, купувате в минимални количества, не прекъсвате производствения процес, работите по възможност по поръчки. Това е. Радвам се, че се видяхме. Благодаря за помощта.